ことない。Услышите ли, ах, кой ще ми разтръгва? Ще да видим къде сме, добре. Ще нека от какво ти пъркам някакви текстове, не знам защо. Обаче аз си мисля за малките неща. И за малките винчета и болчета от световната машина, без които тя не би могла да се движи така изящно. За Викила не си мисля все още. Има време и за него. Взимайте Викел на прах, ще сте добре. Но мисля си за малките винчета и болчета, с които съм част от световната машина, без които тя не би могла да се движи така изящно, гладко, но винаги интересно. Мисля си за малките континенти, за малките китарищчета, за малките кенгурчета, които носят... За малките пианищчета нищо не мисля. Не, за малките пианищчета нищо не мисля. Само мисля за малките китарищчета. Добре, мисля, айде успокоя се, спокойно. Та, говорим ви за малките континенти, на които малки кенгурчета имат още по-малки кенгурчета в малките си торбички на огромните си майки. Говоря за прав и променлив ток, говоря за много неща. Но айде да видим за какво точно говоря. Yeah.